Здравей! Ако живееш в Попово и гледаш, това видео е за теб. Заповядай да опиташ най-новите предложения на Дон Джелато. Гофрета на клечка, понички с крем буено, различни видове бабъл гофрети, сладолед и млечни шейкове. Всеки, който иска, може да получи безплатен сладолед, като дойде и каже паролата TikTok 16. Промоцията е валидна само четвъртък, така че побързай. Здравей, ако живееш в Търговище и гледаш това видео е за теб. Заповядай да опиташ най-новите предложения на Дон Джелато. Гофрета на клечка, понички с крем буено, различни видове бабъл гофрети, сладолед и млечни шейкове. Всеки, който иска, може да полу безплатен сладолед, като дойде и каже паролата TikTok 17. Don Gelato.